Това, което ще направим днес, е ще се разделим самата група на две части. Първия път отиваме да заснем самите кадри навън и втория път човека отива да ги запише там, където е на този микрофон, който съм подготвил. Ми добре, затеснирай. Което е сигурно далеки. Сега това трябва да се затегне. Да, трябва да се затегне. Не, не, така си е надолу, швенка е надолу по принцип. Да. Така, айде сега. Намери лицето ми. Е, така ме ще е добре. Добре, център. Ти видел ли си? Еми да, то... Да, така стои, за да може... Да снимам видео. Не. Да снимам ли видео? Леко, леко. Къде леко, към теб? Към мен, към мен. Не, на другата страна. Красота. Красота. Красота е вече. Забратката е символ на страхопочитание към Господ. Моят кръг от приятели си ме приема съвсем нормално. Има хора, които не приемат толкова нормално нещата, но и това го има. Имах един такъв малко преживяване общество, което ме нарече нинджа. Завила съм се като нинджа. Това ми ме нарани. Малко почувствах се малко зле, но... Човек не трябва да пада духом, когато някой се отнесе така с него. В смисъл, една усмивка може да покаже на отсрещната страна, че не всичко в този свят се решава само с агресия и с да обидиш, да нараниш. Така си мисля, че когато човек е негативно настроен и види в тебе, че тебе това не може да те засегне и ти се усмихваш въпреки всичко, мисля, че и неговото отношение се променя към околните. Дори човек да е лош, той не се е родил лош. Той се ражда добър човек. Всяко човешко същество има човещинката вътре в себе си. С течение на обстоятелствата може би променят този човек някакви случки в живота и, и изграждат някаква агресия в него. Това не означава, че той трябва да е... Ти трябва да го удритваш, че той е агресивен и вече да го елиминираш от живота. Не, просто със своето поведение да си малко по-добър и да му покажеш шепичка любов. И той задължително ще се промени. Колкото и агресия да има в човек, човешкото, въпреки всичко, е вътре в него. Светът е просто хубав. Трябва да го живееме с любов и щастие. Аз вярвам, че света наистина ще се промени. Айде, Вики, ти си! Гледаш към камерата. Може да се замислиш по някое време, да погледнеш надолу, само очите въртиш. Добре, Вики. Мигаш нормално, защото прекаленото излизаш от фокус в момента. Не си се от фокус добре. Не, ето така добре. Така да, стой така. И просто мигай. Преоткрили себе си в някои от образите в това видео. Това може да сме аз, ти, той, но дискриминацията към това момиче няма да спре. Бъди промяната, преодолей стереотипа. Аз подкрепям носенето на забратка, тъй като така момичетата изразяват себе си чрез религията, без да се налагат. Показват себе си и за мен това е важно. Не подкрепям носенето на забратка, защото според мен това е неприемливо за едно модерно общество.
Носенето на забрадка не засяга моя живот, затова оставам неутрален. Режисьора контролира. Добре се, много се добре даваш.